Здравейте и добре дошли отново в Royal Perspectives Media. Аз съм Юсуф и се радвам, че се присъединихте към нас днес. Исус ни напомня, че Неговата светлина никога не е била предназначена да бъде скрита. Като последователи на Христос, ние сме призовани да оставим Неговата истина, любов и слава да сияе чрез нашия живот. В свят, който често може да изглежда мрачен, Бог иска да използва всеки един от нас като светлина, която насочва другите към Него. Днес ще започнем, като прочетем думите на Исус от Марко 4 глава, стихове от 21 до 23, а след това ще се помолим заедно Божията светлина да сияе чрез нас. Марко 4 ред 21 до 23. Той им каза: внасяте ли светилник, за да го сложите под крина или под легло? Не го ли слагате на поставката му? Защото всичко скрито е предназначено да бъде разкрито и всичко прикрито е предназначено да излезе наяве. Който има уши да слуша, нека слуша. Исусе, копнея да сияя за Теб. Копнея да осветявам Твоето свидетелство, Твоето дело и Твоята слава. Разкри чрез мен красотата на това, който си Ти. Привличай хората към Твоята светлина. Да, Ти отдавам слава и моята радост, за това направи това чрез силата на Твоето име. Амин. Колко прекрасно напомняне, че светлината на Христос в нас е предназначена да бъде видяна. Ние не сияем, за да ни забележат хората. Ние сияем, за да могат чрез нашия живот те да видят Него. Моята молитва е Бог да те използва днес, за да внесеш Неговата истина, любов и надежда в живота на някой друг. Нека думите ти, действията ти и свидетелството ти насочват хората към светлината на Исус. Ако тази молитва те е насърчила днес, сподели я с някой, който може да има нужда от това напомняне. И не забравяй да се абонираш за Royal Perspectives Media за още молитви, насърчения и библейски размисли, които да ти помогнат да се приближиш до Бог. До следващия път продължавай да сияеш с Неговата светлина.